Да. Всяко е наред. Не, наистина. Чакай, ще дойдат от нас. Ами, станахме много хора. Добре, да. Просто на две заглоби ми говори. Не, лично към мен вика, ще да ме купила. Той за втори път го казва, Третия път ще го направи спокойно. Виж са, то не винаги има по-добре, така че глобите са действат отдавна. Нещо по джоба изглежда. Как се кажеш? Ще екипираме или няма да се човек, който не скочи, пак се върне напред. Да, много. Ще ми спръкне сърцето. Все едно се жея. То жененето ще е по-страшно, да знаеш. Викам ти, жененето ще е по-страшно, да знаеш. Жененето ще е по-страшно, викам. Това не е толкова страшно. Ще е за по-дълго вики стане. Да, като те обърнем. Дигни десния крак с гръб към мен. Стегна. Ето тук можеш да стъпиш и така отсъпиш. Снимай. Лака ли са, бе, бате? Настрах се. Цецика! Селата се изкочи, бе. Владко, хори дай апарата за кръвно налягане, да му измерим на хипохондрика, да му измерим кръвното налягане. Айде бе! Смота! Гледай го това! Ти така си върне въжето и той не го ЦСКА. И те се върта се. Трябваше да крещи той с това ЦСК и го виж сега как ще излезе. Трепери целя. Така изпускаш напрежението, като викаш. Да. Виж как го направи, как му призарате.
Ама по принцип е по-евтин, те се правят на уди. Ще било 70. Каза, че как да, сега ако искаш Пак 70 ми вика. Днес ти дах парите, гледа като гръмната. Са елементарните, защото си мисля, че са по-хитро от мен, не знам. Не става въпрос за хитро, става въпрос, че са измислили много тъпо и карат хората да се карат. Да. Свърши му бензина! Нещастник! Карак! Няма бензин! Еми той мисля, че ще се обърне, ама той трябва да усети, че го дърпа. Его, сега ще запалят. Пати верно карака. Че не го снимаха, аз той ще мисли, че майтап се прави. Не го снима, като налива бензин, той ще мисли, че се прави майтап. О, не мога да диша, гледай го, гледай го! Как скръстил крачета? Страх ли нямаш? Епа имаме. човек, аз съм кажа, там отгоре стоя. Скачал май бая. То не е, и аз по така, ама краката ми умаляха, затова гледах да се обърна бързо. Абе! Бензина ли да свърши, бе? Той не чува долу се. Бензина ли да свърши, бе? Главата пас! Паз да не се удариш там. Охле! Да мен да свърши бензина. Да те не свърши бензина. Това чакала, че Бързо това мене реагира. е, брат, че бати късметлият. Нали не ти си година? Няма да не ме оставите долу. Нормайка! От какво се използва? Сега с него е крак на крак. Ти се меташ с някакъв просто. Не, няма такова нещо. Абе, бензина се ще заради това. А ти тежко. Трябва да ослабнеш. Къде? Къде точи? Бе, видали сме ти по-това. Кога нямаше пари, ли? За долее бензин, после екипира и това момче. Аз ще долея бензин. Да, съм малко. Ей, беше, как беше? Як? Аз съм тук всеки седмица. Вече гетто доста се стегнал. Много да. Пари сме по 90 кила, как няма да се стигнат? Аз съм 80. Като не се съблечеш, няма да се... Дайте нататък, не идваме се. Айде край, Ристо.